Това, което най-много искам да привлека внимание на този слайд е центъра, златната среда, мултидисциплинарния подход, към който, разбира се, всички се стремим, в който педагогиката е базирана на разбирането на психологията и на невронауките за това какви процеси влияят върху процеса на учене, върху формирането на ново знание и как можем да ги използваме така, че по най-лесния начин да се усвояват нови знания. Така. Днес искам да ви разкажа за два аспекта на две открития на невронауките и психологията, които имат много голямо въздействие и могат много така революционно да се използват в образованието. Първият от тях са критичните периоди. Критичните периоди са един интервал в детството, в който се случва един пиково развитие, интензитет на пластичността на мозъка, през който имаме способност да научаваме определени видове знания много по-лесно и много по-дълготрайно. Така, сега ще ви покажа една схема, която илюстрира различни критични периоди. Първия е на сензомоторните функции, който започва още преди раждането, за да може все пак детето да е готово за интеракции с околната среда в момента на раждане. Втория е на езиковото развитие. И след това имаме висшите когнитивни и социални функции, които започват по-късно с пик през пубертетната възраст. И през целия този детски период, виждате тази пунктирна линия, това е периода на имплицитното учене, което ни дава възможност да учим неосъзнато, неусетно, без да полагаме никакви усилия. Един много добър пример за имплицитното учене е историята на една математичка. Тук има доста математици и физици в аудиторията. Мери Картрайт е британска математичка, чието родители са били учители по математика. И тъй като тя е израснала в бедност, те не са имали възможност финансово да купят тапети за нейната детска стая и са я изолирали с лекциите си по математика, по висша математика. И когато е била бебе, тя е израснала, гледайки формули и математически символи. Няма никакво значение дали ги е разбирала на този етап. Тя е израснала в среда, която е създала усещането, че математиката е нейния майчин език. И в последствие е станала много голямо име в... Впоследствие е станало много голямо име в нелинейните диференциални уравнения и теория на хаоса. Разбира се, че далече надминала уменията на своите родители, това, което пишело в тези лекции. Така. Сега, искам да илюстрирам още, да ви разкажа още една история, за да илюстрирам начина, по който езика се развива. В 70-те години на миналия век психолозите и невроучените доста са изследвали случаи на деца, които са израснали в дивата природа или в социална изолация и не са имали възможност да развият през критичния период за развитие на езика тези езикови способности. Има един много конкретен случай за едно китайско момиче от Сонгян провинция, което е израснало в сред вълците и в глутница вълци и всъщност е добило начините за комуникация, които вълците имат с виене и с всичките, нали, невербалната комуникация, която и животните са използвали в глутницата помежду си. След като е била интегрирана в обществото, въпреки че е имало доста специалисти, които по това време са се занимавали с нея, никога не е успяла да проговори и всъщност да се интегрира в човешкото общество. Тя е била чудесно адаптирана за средата, в която е израснала, но това е била вълчата глутница.
това, разбира се, се е случило. Липсата на тази способност да развие говор се е случило просто защото при нея критичният период за развитие на езика е бил затворен. Много ми се иска да обясня добре защо точно се затварят критичните периоди и какво се случва по време на един такъв критичен период. Затова съм ви сложила тази красива снимка на парк, която много добра метафора за начина по който невроните си взаимодействат по време на критичните периоди. Ако си представите тази зелена ливада, изцяло зелена, току-що създаден парк с току-що посадена трева и оставите пешеходците да минават по тревата, за да определят откъде е най-удобното място за минаване, това, между другото, е наистина реалният начин, по който се уреждат парковете в Швеция. Ще видите след известно време, че местата, откъдето минават най-много пешеходци, стават най-отъпкани, тревата спира да расте и пътечките са най-широки и най-лесни за минаване. След известно време, уредниците на парка в Швеция ще минат и ще асфалтират тези алеи, за да може това вече са утвърдените пътища, които са най-удобни, най-кратки за пешеходците и те вече са доказали чрез употребата си, че това е най-добрият път за употреба от тях. По същия начин невроните по време на критичните периоди с интензивната си комуникация, колкото повече си комуникират помежду си, толкова повече отъпкват пътечката един към друг и тя става все по-лесна и все по-широка, все по-ефективна за употреба. И в момента, в който се оттъпча достатъчно от тази пътечка, така че мозъкът вече знае, че това е истински важно знание, важна адаптация, той иска да я съхрани. И всъщност затварянето на критичните периоди се случва за да съхраним и за да консолидираме това знание, което се натрупало по време на критичния период. Критичните периоди съществуват еволюционно, за да можем да се адаптираме към околната среда след раждането. Да взаимодействаме с нея, да видим какво е най-полезното знание, най-полезната основа за цял живот и след това да я развием и след това да я затворим, за да можем да я консолидираме и да използваме цял живот. Така. Какво е приложението на това в образованието? Безкрайно, мога да ви говоря много по-дълго от времето, което имаме, но имплицитното учене е изключително не е използвано в момента, за съжаление, в образованието. То може да се използва за залагане на всякакъв вид комплексни взаимовръзки и символични системи, както и на моторна памет. Моторната памет е ученето на инструмент, ученето да карате колело, неща, които веднъж научите ли ги, много трудно се обясняват, между другото, как точно го правите. Даже някои хора падат от колелото в опит да обяснят на някой как точно се кара колело. Но всъщност тази памет остава за цял живот и е изключително ценна, когато се развие в правилния период. Така, по време на езиковото развитие, това освен нашия майчин език, разбира се, ни дава възможност да учим всякакви други чужди езици, като майчин, без граматика, без да зубрим речници, без да учим падежи, окончания и така нататък. Също така всички други символични системи, които са базирани на подобни принципи, програмиране, математика, логика, химия и музикални символи също изключително лесно се учат през този период. И разбира се, два други аспекта. Формирането на емоционални модели се случва през детската възраст и изключително определящо за начина, по който ние формираме взаимоотношения с хората и социализираме през целия си живот. Така че подкрепянето на социално и емоционалното развитие в образователната среда би подкрепил формирането на тези модели по правилен начин, в правилната възраст и би предотвратило страшно много опити и след това да пренапишем този, нали, да създадем нови пътечки, където вече ги няма.
Така. Добре, другия принцип, за който искам да ви разкажа днес, е начина, по който се формира ново знание. Представете си едно дете, което излиза от къщи и за първи път вижда куче. Това, което се случва, е първо, разбира се, чрез сетивата се възприема образа на това куче, чуваме го как лае, галим го, може би, и т.е. чрез сетивата възприемаме информацията за този нов обект, който се опитваме да опознаем. Така, първата стъпка, разбира се, е сензорната памет. Има един процес на мултисензорна интеграция, който се случва. Всичко това се случва в рамките на милисекунди. Колкото повече сетива са ангажирани, разбира се, толкова по-силен е сигнала, който се изпраща, съответно към краткотрайната памет, която вече е в рамките на минути. И тук срещаме една бариера, която мозъкът иска да използва като филтър за това какво знание всъщност, каква информация от външния свят е важна за неговото съществуване като организъм или за някакъв вид адаптация, за да премине към дългосрочната памет. Значи, краткосрочната памет е няколко минути и след това се забравя, ако не премине към дългосрочната памет. Окей? Този тест за важност е изключително ключов в образователния процес и ние не го използваме изобщо. Опитваме се всъщност да го прескочим с зазубряне, с това знание е много важно за изпита в края или нали, за класното, контролното, за оценката в края на срока. Това не прескача теста за важност. То ще бъде важно само и ще бъде съхранено само до момента, в който е този изпит. И след това ще спре да бъде релевантно и ще се забрави. Мозъкът е изключително ефективен в това да отхвърля нерелевантно знание. Така, но да кажем, че в случая имаме емоционална реакция на детето към това куче, много му харесва или пък го е изплашило, няма никакво значение дали е положителна или отрицателна тази емоционална реакция. При всички случаи тя включва автобиографичен елемент към преживяването и то става важно за човека, който го преживява. И образа на това куче минава в епизодичната памет и това дете вече знае, че точно това Йорки с розовата панделка, с точно тази розова панделка, е прототипа на всички кучета, които съществуват по света за това дете. Това е първото куче, което то вижда и на негова основа то си вади изводи за това какви са всички кучета. Окей? Какво се случва след това? След това, разбира се, в процеса на опитност, детето вижда други видове кучета и се получава нещо като това изображение, което, разбира се, рефлектира само формата. Има много различни аспекти на сензорните характеристики на всеки обект, но да кажем, че всеки от тях, разбира се, изглежда по много сходен начин при формирането си. В първия момент картината е много така, получава се една мацаница, която детето не може ясно да различи. Кое всъщност е типичното куче? Какво е това, което прави тези кучета кучета? Не можете на този етап на начално формиране на семантичната памет, не можете да очаквате от едно дете да може да дефинира какво е куче. Просто няма нито едно, което изпъква от останалите. И така, в процеса на опитност, след като вижда повече и повече кучета, в един момент започват едни характеристики да изпъкват като по-типични, по-често срещани. И това е едно средно голямо куче с опашка завъртяна, по определен начин, с четири лапи, лае по определен начин, ушите му се по определен начин, може да не отговаря на нито едно конкретно куче, което в точно този вид детето е видяло, но отговаря на съвкупността от характеристики, които са най-типични, които то има вече в базата си данни съхранени. И това всъщност е момента, в който се формира неговата концепция за първи път за куче. Това е и момента, в който едно дете може да започне да борави на абстрактно ниво с тази категория и
да даде дефиниция за нея, да започне да извлича какви са разликите на тази категория от друга, сходна, например, от котките. Каква е релевантността на това за образованието? Ние започваме образованието с абстрактни дефиниции. Ние не започваме с преживяване, което е естествения и най-интуитивния процес. Ние започваме с абстрактна дефиниция, която след това се опитваме да пълним с примери и съдържание. Това е абсолютно противоинтуитивен процес. Първо, при начинаещите, знанието първо трябва да започне с преживяване. Директно, сензорно, непосредствено преживяване, наблюдение. И след това, на ниво майсторство, когато вече сме натрупали достатъчно примери в базата данни, да преминем към абстрактното ниво. Така, други приложения на това, на всичко това, което разказах за семантичната памет, са начините, по които можем да прескочим. Можем да използваме различните видове памет, можем да използваме емоционалност и автобиографичност, за да направим знанието по-дълготрайно, да премине към семантичната памет, по-релевантно и по-важно, да преминем теста за важност. Можем да търсим асоциативни връзки и прилика с знание, което вече съществува. Колко от вас си спомнят примера за шведските алеи в парковете? Okay? Всички знаете какво са алеи в парковете. Може да не знаете какво са неврони и невронни връзки, но по начина, по който аз ви създадах асоциация с това, всички го запомнихте и ето как създадахме едно трайно знание, което се надявам да ви остане. Благодаря ви!